Коста хора, аз съм Андито, си снимам Minecraft Ninja, трети епизод. В този епизод мисля да отидем до другите буркани с животни. Да. Само да си взема и камерите. Тук. Да си взема. Надявам се, че толкова ще стигнат. Тук ще малко да покупаем. Ето. Ще ми този, другия там буркан. Така. Този буркан ще го отградя малко с камъни, да стане по-лесно. И тук в този буркан няма нищо интересно, просто вода. Този клип също ще направя динена ферма за диня. Трябва и да си така малко желязо. И чакам коментари, за да чакам коментарите да снима в някой сървър, който иска, който повтарям, да пише коментари. Стигнахме до тук, но тук е празно просто. Може само да взема дърта. Този буркан не е много полезен. Тук ще разширя. Ами аз мисля, че искам да ги убия. Защото мисля, че няма да съм от много полза. Ако ги оставям. Да помага да не падне. Така. Ето, убиваме и 8 пържоли. Мисля, че стигат. Убиваме малко храна. Ами мисля, че камъка няма да стигне за всичките буркани. Но нищо. Така малко. Не за това ще го направих. Аз мисля, че не до буркана с прасетата, не знам дали ще стигне, но да стигне, защото не ми се купае много. Няма да го правя така, ще го правя с ще само. Така малко по... после ще правя така. Само да не падна. Така мисля, че е много по-тъвничко. Нищо. Не искам да падна.
лошо. Това всичко е повторно, но не искам да си изгубя. Ето, стигнахме се до волците. Мисля, че и до кошките стигнахме. И като ми стане пшеницата, мисля да направя още повече, за да мога да размножавам кравите и кошките. И с... Ами не знам, може... Не знам как ще намеря мотори. Мисля... Да се да ги оставя за сега. Аз мисля, че може да не стигне. Така. Ами... Да. Значи до прасетата може да стигне. Да направя светло. Става неудобно. Ами не знам. Остава малко камък. Не знам дали ще стигнем. Ами мисля, че ще стигнем. Можете да размножавам, не се знае. Тук. Ами мисля, че стигна да... Ето, тук още малко остана, ето, които сме готови. Ето ги кравите, треса. Ами, сега мисля да... Да, имам въглища. Ами трябва да се направим една кофа. Нямам камък, защото малко да съберем. Защото да се направя още една печка. Тук ще почна. Така. Ето. Тук има още бъдеща. Само един. Сега един став камък. И да се направим една печка. Така. Ето готово. Ето виждаме желязо, но сега не ми трябва, да не си достатъчно. Може после да поднимам, но и тук някакво пречи. Сме по-бързо. Към. Ето. Разширих малко мината, но нищо. Сега... Ами месото се опекло. Тук има някаква храна. Значи тук ще слагам храната.
Една печка. Ето сега. Това е още една печка. Ето още една печка се направих. Сега ще опека желязото, за да мога да си направя една кофа. Защото тя ще ми трябва. Ето ми желязото. Така ще го разделя да стане по-бързо. Мисля, че да го сложим тук. Сега няма да ми трябва. Това може да бъде. Това ще ми трябва да мисля. Ето. Да направим кофата. Сега. Ами аз мисля, че нямам дърт. Ами не знам даже къде ще ми е фермата. Мисля да е тук някъде. Все пак да е напълня. Но аз мисля да събера малко дърт. Някъде. Опа. Без да стане, нещо пък ще махна. Ами може да се разширя фермата за пшеница. Може да е някой друг епизод. Ами ето. Да се пече там, да го направя това. Ами... мисля да не е тук фермата. Не знам къде да е вече. Тук ще е някъде. Вече 1, 2, 4. Полудинени семена. Имам 5 динени семена, значи. Ето още е тук. Да взема още вода. Ето. Тук. Тук още малко да вземем. Ето, готово е. Сега само трябва да сеем. Трябва само да видим как беше. Да, така. Мисля, че така беше. Не да съм забравил. Така, и да, мисля, че е така. Сега съм тук. Това е. Ще е лесно. Ами ето е фермата. Много така стана. Нищо. Ами ето е фермата, мисля, че други епизод може да станат нещо. И тук може така малко да се разширя. Ето, да взема малко силово. Тук, ето ги. Да се оставим сега
Така, да хора, аз мисля това да е епизода. Оценявайте, пишете коментари и чао чао.